Уважаеми зрители на B1B Action, продължаваме с четвъртата среща от днешната наистина впечатляваща от този момент програма от елитната първа лига в МФЛ Варна. Виждате в момента да се поздравяват двата отбора. Имат на ФК Дубала и този на ФК Волф. Дубала в момента с актив от една победа и едно поражение. Три точки, колкото има и Волф. С една победа и една загуба. Два отбора, които обаче влизат в тази среща с съвсем различни настроения спрямо предходния кръг. Припомням ви, Дубала спечели преди седмица. Буквално разгроми тима на Сот Диаси с 8 на 1. Като преди това пък бе загубил от ЦСКА с 2 на 5. Волф пък, който започва позитивно шампионата с успех с 3 на 2 срещу Годзила. Загуби с 1 на 7 от шампиона ЦСКА. Нека ви запознае и с съставите на двата отбора. За небесносините Дубала на вратата стартира, разбира се, Маринов. Пред него Пламен Маринов, Пламен Цветков, Мартин Богданов, Жоро Зотов, Златин Жеков, Милен Маринов и Ивайло Станчев. Първи минути през новия сезон за Милен Маринов и за Жоро Зотов, които не взеха участие в предходните два сблъсъка за Дубала. Богданов сега подаде към Станчев. Станчев обаче е голмайстор на тима. Успя да намери свой съотборник. Станчев обаче владе отново. Разига с Жеков. За Волов с тъмносини екипи. На вратата Веселин Славчев. Пред него Николай Войчев, Ивайло Иванов, Стилян Стоянов, Иван Янакиев, Пламен Жеков, Росен Иванов и Добромир Димитров. Именно Добромир Димитров пък е основната заплаха. Видяхте го сега с топката. Основната заплаха за вратаря Пламен Маринов. Жеков сега. Лошо първо докосване за нападателя на Дубала. И топката отново е владение на тъмносините. Споменах ви вече за старта на сезона за двата тима. Дубала започна с лоша загуба в голямото дерби срещу ЦСКА. Загубиха с 2 на 5. Страхотна беше атмосферата. Спомняте си, уважаеми зрители, пълни трибуни с фенове в спортен комплекс Гетсби. Това гол на Ивайло Станчев тогава. При поражението от ЦСКА Пламен Цветков сега влиза опасно. Беше блокиран обаче своевременно от Иван Янакиев, който го пресрещна. Ще центрира сега Цветков. Намери Станчев, който познайте какво направи, отбеляза нов гол на Ивайло Станчев. И 1 на 0 за Дубала. Станчев с поредното си попадение от началото на сезона. Шести гол за Иво Станчев. Един от топ реализаторите на варненския мини футбол. Човека гол. Маринов сега върна. Разбира се, Милен Маринов върна към Пламен Маринов. Двамата състезатели са най-съща фамилия, нямат обаче роднинска връзка, уверявам ви. Тъжо в полза на Волов. При разгромния успех с 8 на 1 срещу DSC, Станчев записа хет-трик. А тогава с хет-трик се отличи доста изненадващо при това Пламен Цветков, който е дефанзивен играч. Отново изстрел на Станчев. Добра намеса обаче на вратаря Славчев. Сложи ръцете си на пътя на топката. Маринов е сам. Подаде към Жеков. Още изстрел обаче на Златин Жеков. Не насочи той кълбото по най-добрия начин. И Веселин Славчев подновява. Аз към Войчев. Подаване на Янакия в предни позиции. Лошо обаче. Отново Дубала с топка в крака. Маринов, много добро отиграе на Маринов. Удар по земя, много на около метър от дясната града. На вратаря Славчев премина топката. Тук Добромир Димитров.
премина покрай Ивайло Станчев. Покрай още един състезател на дубла премина Димитров. Чеков. Сбори се с Мартин Богданов. Много пазва в преди позиции и какви проблеми за вратаря Пламен Маринов, който кива да си вземе топката, за да изпълни аута. Пламен Цветков сега на терена към Ивайло Станчев. Виждате интересният начин, по който се подредят има на дубала. Ивайло Станчев, който по принцип е основният реализатор, но се връща да поеме топката в средата на терена. Така дубала играе един вид без вътрешен халф. Да, разбира се, много относително в мини футбола да се нарече, който е играч с някакъв определен пост. Виждате просто празният център в момента. Много добре може да се види и в тази камера. Никой от дубала не е в центъра, за да получи топката и се налага така и Ивайло Станчев да се връща. Но така освобождава фланговете за навлизащите оттам в различни моменти негови съотборници. Като преди малко Милен Маринов, видяхте и Пламен Цветков. Сега Волф разиграват. Дълго подаване напред. До никъде обаче не стигна този опит. Войчев. Инакиев се върна да го подпомогне в защита. А междувременно Иванов и Добромир Димитров пресират, спечелиха си тъча. Тъмносините. Иванов. Страхотно спасяване на Пламен Маринов. Първа намеса за вратаря в този матч. Много изстрел сега този път от страна на Жеков. Дубава в защита. Янакиев. Рядко можем да видим отбор като дубава в отбрана. Този тим обича да бележи, обича да играе в атака. Тук Жеков и Станчев не се разбраха. Много виждате Станчев, който се е върнал. Сега обаче отваря в преди позиции Пламен Цветков. Дал на Богданов. Жеков влиза. Разиграва отново с Богданов. Остро подаване и това е гол на Пламен Цветков. 2 на 0. Бързо дубала, натрупва солида преди една от два гола вече. Срещу тъмносините. Виждате отново тази ситуация. Богданов, който сервира топката буквално на тепсия за Пламен Цветков, който просто я бута леко покрай вратаря Славчев за 2 на 0 в полза на небесносините. Подобно на матч срещу Сот Диаси, дубала натрупва солидна преднина, която обаче, повярвайте ми, по никакъв начин няма да иска просто да запази. Тези момчета обичат да вкарват. Видяхте го и преди седмица точно. Ефира на Билан Би Екшън в най-резултатната победа от началото на сезона. В елита Милен Маринов. Много близко беше този удар. Опита се Маринов да вкара първия си гол през новия шампионат. Маринов, който по-скоро мога да прилека като халф. Обича обаче да помага и напред. Здрав е и в дефензивен план. Толкова добра намеса на Маринов. Жеков обаче сега можеше да стреля. Остава топката в владение на Дали Димитров. Сега ще кара. Не, това беше Иванов. Изчиства Цветков решително от голинята отново. Поредица от опасни положения за Волов. Трябваше да се възползват обаче тъмносините и да отбележат. В такива моменти се решават и мачове. Ако бяха вкарали в тази ситуация, в тези ситуации по-скоро, със сигурност Волов може да видят по-смело не само към наваляване, но и изравняване на резултата. Пламен Цветков овладява. Пита поле към Богданов, който се беше включил напред. Иванов обаче не бе достигнат от това подаване на Ники Войчев. И топката е в полза на дубала. Тези два отбора, които през миналия сезон играха един път в елитната първа лига, която тогава носеше името Royal League. Много интересен сблъсък се получи тогава с интересно развитие на матча по-скоро. След преднина от 4 на 0 за дубала с две попадения на Ивайло Станчев и по едно за Валентин Василев и Марти Иванов. В последните минути се стигна до 3 безответни гола за тъмносините. Деян Йорданов и два пъти Добромир Димитров караха и се стигна на косъм от едно изненадващо равенство. Така че дали
Този матч няма да е една обецана на окото за Дубава, които и в момента водят с 2 на 0. Да не подценява този съперник и да не се отпускат особено в последните минути срещу него. Янакиев разиграва. Ще се намери Димитров. Връщане на Маринов към другия Маринов. Пламен Маринов обаче без никакви проблеми подаване напред Ивайло Станчев. Търси изтръква позиция. Росен Иванов обаче изчисти. Милен Маринов към Ивайло Станчев. Жоро Зотов, който се появи в игра. На място на Жеков. Много Зотов. Разиграват Милен Маринов. Долу с Зотов към Пламен Маринов. Маринов съвсем спокойно към Ивайло Станчев, който напредва отдясно. Абсолютно сам Милен Маринов. Ще навлезе и навътре Милен Маринов. Пода към Пламен Цветков. Страхотно спасяване на Веселин Славчев. Хвали се на шпагат Славчев към своя ляв ъгъл. Не беше особено силен обаче удар на Пламен Цветков, който стреля с доста по-слабия си ляв крак. Така Славчев спаси тима си. Отново попадение. Браве си на вратаря. Жеков. Към Димитров. Пламен Цветков обаче спечели. Много видително това единоборство. Посечен обаче беше топката в средата от Войчев. Много Войчев. Жеков. Димитров. Беше близо до това подаване на Росен Иванов. Не стигна обаче до топката. Димитров пресира сега Жоро Зотов. Зотов разигра в наказателно поле срещу Милен Маринов и така се стига до тъч в полза на Волов. Лек натиск за тъмносините. Войчев. Паза в предни позиции. Мартин Богданов сега успя се пак да овладее. Жоро Зотов е абсолютно сам по левия фланг. Тоси подаване назад към Милен Маринов. Маринов напредва самостоятелно през центъра. Подава към Ивайло Станчев и нова добра намеса на Веселин Славчев. Много красиво спасяване на Славчев. Положира той по земя. Тук Цветков сега. Удар на Зотов. Много опасно. По-малко от метър над горната града на Славчев. Премина този изстрел с левия крак. Много тежък удар. Ивайло Станчев сега пресича в сега терен. Извежда Милен Маринов отново. Отново аут обаче. Спокоен беше Славчев. Не се наложи и негова намеса. Влизаме вече в 12-та минута. Опасни ситуации. Вече се заредиха и предатата на Пламен Маринов, който сега се хвърля на площ там. Дали ще успее да резива това, ще са създателите на Волов. Добра намеса в защита на Милен Маринов, който преотврати отправяне на изстрел от страна на Жеков. Димитров сега. Лошо първо докосване. Овладява се пак Димитров. Подава между двама. Войчев. Милен Маринов обаче подема контратака. Много добър пробив на Маринов. Търси Жеков, който се появи в игра. Готин Жеков към Ивайло Станчев. Изграе към Маринов. Отново спасяване на Славчев след изстрел на Цветков. До момента в дуела между Славчев и Цветков категорично печели Веселин Славчев. Много добри намеси при изстрели на шестицата на небесно-сините. Тези намеси на Славчев обаче просто задържат. Пасива на Волов по-малък. Припомням ви, резултатът е 2 на 0 в полза на Дубала. Се сбориха на аут линията. Няколко състезатели. Мартин Богданов сега опитва да подеме контратака. Мартин Жеков огледа се за свои съотборници. Не можа да изведе Жоро Зотов. Янакиев, лошо подаване на Иван Янакиев. Ядосва се, той няма какво да направи обаче. Това излезе всъщност и на него място се появява Ивайло Иванов с номер 3. Мартин Богданов, абсолютно сам и непокрит е Мартин Богданов, обаче неговите съотборници не го подкрепиха в ключовия момент. И сега Росен Иванов ще изпълни тъч в полза на Волов. Мишо Михайлов дава указание на Мартин Богданов да се изтегли малко по-далеч. Не може да бъде изпълнен този тъч. Жеков. Браме се в защита на Ивайло Станчев, който се опитва да мотивира своите съотборници. Припомня ви преди историята на тези два отбора, какъвто и да е аванс в полза на Дубала, не носи никаква сигурност на небесно-сините. Първата е топката към Славчев. Иванов. Много Иванов. Ниско послан изстрел с левия крак беше.
отправен от Иванов и Жоро Зотов. Дава към Златин Жеков. Отново Зотов. Опита изведе Цветков. Ивайло Станчев. Усещането от другия гол майстор Добромир Димитров. Добромир Димитров, който е основният топ реализатор за тима на Волов. Тук не се разбраха нещо от Димитров и Росен Иванов. И контратака за Дубава. Богданов пробива самостоятелно и извежда Златин Жеков. И много добра намеса на Славчев. Опитва се сега Жеков да извади топката. И тук има претенции. Тук има претенции от страна на Волов, че играта бе спряна. Според тях трябваше Мишо Михайлов да остави авантаж. Видяхте в последствие. Волф отбелязаха и гол, който обаче беше след съдийски сигнал и няма как да бъде зачетен, така или иначе. Така, това, което се случва в момента, е пряк свободен удар в полза на Волф и много нерви в лагера на тъмносините. 16-та минута вече стартира. Много възможно за Волф пред вратата на Маринов, спряна обаче. Че преднаказателно поле Жеков. Сега с остър пас. Размина се там Росен Иванов. Много лош пропуск. Пропуск на Иванов. Много сериозни ситуации създаваха в последните минути тъмносините от Волов. Които не успяха да реализират. Богданов тук с лошо първо докосване. Ивайло Станчев сега обаче изяса срещу Славчев. Залъгва Славчев. Много лош удар обаче на Станчев. Премия на около метър покрай десния стълб. Залъга на два пъти. Вратаря Ивайло Станчев, но много лош беше неговия изстрел. Беше затворил обаче ъгъла вратаря Славчев. Не побърза той да се хвърли на земята, както в други случаи правят вратарите. При такива ситуации успя да стане прав. И това доведе до разконцентрирането на Станчев. Сега обаче топката срещна левия страничен стълб на вратата на Зотов. Разбира се, вратата на Славчев след удара на Зотов. Зотов с сериозна възможност да запише първия си гол през новата кампания. И то в първия си матч. Златин Жеков към Мартин Богданов. Над вратата отново на Славчев. Определено има в последната минута сериозен късмет Веселин Славчев. Сега Добромир Димитров е пресиран. Още в своята половина Зотов поема към Богданов. Богданов разиграва към Златин Жеков. Богданов овладява. Лош пас обаче към Жеков. Другия Жеков между времето. Пламен Жеков успя да изведе нова атака за Волов. Росен Иванов. Беше срещнат обаче от Ивайло Станчев. Тъж в полза на Волов. Добромир Димитров си залага топката. Много добра намеса на Пламен Маринов, който срещна Ники Войчев, предвидливо скаси разстоянието и изби с коляно топката в тъч. Малко от 3 минути до края на това първо полувреме. Отново пропуск и отново Пламен Жеков не успя да нацели топката по най-добрия начин. Волов трябва да съжаляват за много пропуснати ситуации в последните минути. Обсъдиха в един момент те наказателното поле от Дубала, но виждате липса точност. Добри намеси, разбира се, на вратаря Пламен Маринов, но сериозно майсторство обаче не достига в някакви моменти. Такова обаче пък има по принцип в отбора на Волов. Споменах ви вече за Добромир Димитров, който не просто се е разписвал в вратата на Дубава, правил го многократно. Димитров вкара и две попадения решителни при успеха срещу Годзила в първия кръг на настоящия шампионат. Тази победа с 3-2. Росен Иванов също има какво да покаже. Отбелязан на ЦСКА в предходния кръг, откривайки резултата за 1-0. Златин Жеков сега. Пас към Мартин Богданов. Обаче не може да спре топката във въздуха по най-добрия начин. И Веселин Славчев подновява. Към Пламен Жеков, който влиза в средата. Разиграва с Николай Войчев. Жеков. Към Стоянов. И Вайло Иванов. Стилян Стоянов, чето име чухте преди малко, той също се появи в игра. Заменил е уморения Добромир Димитров.
Войчев. Хвана обаче в крачка своя съотборник Стоянов. Тъж в полза на Дубава. Цветков изпълни бързо. Предни позиции към Мартин Богданов. Богданов обаче бе гардиран добре. От Пламен Жеков. Ивайло Иванов сега овладява. Изчаква подкрепа. Войчев. Дълго подаване от страна на Войчев. Много, много несполучливо спрямо с Стилиан Стоянов. Беше обмислено добре тази атака. Нова смяна. Янакиев се завръща в игра. Сега да почине малко Росен Иванов. Милен Маринов, който също се завърнал на терена. Сега играе рисков наказателно поле. Извади обаче към Пламен Цветков. Мартин Богданов в центъра. Опита да бъде изведен от Златин Жеков. Но Славчев. Веселин Славчев с добро излизане. Предотврати Иван Янакиев. Пламен Жеков сега успява да си спре топката на време. Много ключови са тези. Близо 60 секунди до края на първата част. Ето обаче приключи. 2 на 0 в полза на Дубала. С попаденията на Ивайло Станчев и Пламен Цветков. Много опасни положения обаче за Воло в края на първото полувреме. Много сериозни опасности, някои от тях предотвратени от Пламен Маринов. Отличи се и с няколко спасявания Веселин Славчев. Имаше и греда след удар на Жоро Зотов. Така за кратка почивка се оттеглят двата отбора. Връщаме се отново към събитията в спортен комплекс Гетсби в морската ни столица. Четвърти двубой от днешната програма в третия кръг на елитната първа лига в МФЛ Варна. Отборите на МФК Дубала и МФК Волов стартират с опасна ситуация. Това второ полувреме. Димитров се размина на косъм с първото си попадение в днешната среща. Отключава топката по крайлявата града на вратаря Пламен Маринов. Пламен Маринов с номер 1 на вратата. Дубала, неговите съотборници пред него. Пламен Цветков, Мартин Богданов, Жоро Зотов, Златин Жеков, Милен Маринов и Ивайло Станчев. Съперниците им от Волов. Веселин Славчев, вратаря, отличил се с страхотни спасявания през първата част. И пред него Николай Войчев, Ивайло Иванов, Стилиан Стоянов, Иван Янакиев, Пламен Жеков, Росен Иванов и Добромир Димитров. Славчев сега подновява. Той си Пламен Жеков, Янакиев. Добре изведе Пламен Жеков. Недобро първо докосване Жеков. Все пак успя да овладее топката. С дълго подаване там. Влезе Ивайло Иванов. Тъж в полза на Дубала, на бесносините, които търсят своя втори успех през шампионата. Също се отнася и за тима на Волов. Като ви споделих през първата част, разбира се, това не е нещо ново за всички наши зрители и фенове на мини футболната игра. Тези два отбора имат по една победа и по едно поражение през настояща кампания в първа лига на МФЛ Варна. Добро стартира с поражение. Също ЦСКА с 2 на 5 предишния кръг разби обаче тима на СОД ДСИ с категоричното 8 на 1. Докато тима на Волф стартира пък с победа с 3 на 2 срещу Годзила и корабокрушира в предходния си матч с 1 на 7 от шампиона ЦСКА. Момента, можем да кажем, равностоен сблъсък с първоначално предимство за Дубал, от което обаче
Вайло Станчев и компания се възползваха максимално, поведоха се с два бързи гола. Много добра атака сега Войчев и страхотно спасяване на Маринов. Като поколец беше този пас, зад отбраната на Дубала. Не се бяха подредили по най-добрия начин небесно-сините. И се стигна до опасна ситуация. Войчев излезе сам срещу Пламен Маринов, но топката намери коленете на вратаря, който не допуска попадение в тази среща до момента. Опитва се тук сега самостоятелно Пламен Жеков. Не стигна обаче до удар. Състезателя в тъмно-синьо. Вестът фамилин Златин Жеков сега подава към Пламен Маринов. Глежда се Маринов, къс Ивайло Станчев. Тук се сбориха Милен Маринов и Златин Жеков. Все пак Маринов овладява. Индивидуално се пребори с Добромир Димитров. Златин Жеков сега. Жоро Зотов. Мартин Богданов. Тъж в полза на Волов. Пламен Жеков. Николай Войчев. Дълго подаване. Много далеч обаче беше топката. Янакиев не се умя да стигне до нея. Подведе играта отново Ивайло Станчев. Това е към Богданов. Има той някакви претенции към седийското дуо. Разбира се Мишо Михайлов и Краси Николов. Никаква реакция обаче от съдиите. Междувременно много опасна възможност за Жеков. Много фудър в полза на тъмносините. Димитров се запътва бавно към левия гол пред вратата на Пламен Маринов. Нито един състезател от Волов в наказателното поле на Дубала. Тук се засуетиха. И обаче аут. Маринов. И Богданов. Тресе открил се съотборник. Това е Жоро Зотов. Разиграва към другия фланг. Там е Златин Жеков между двама. Вече на вратаря си Маринов. Вайло Станчев обаче овладяна във въздуха, но второто му докосване беше много слабо. И си стига до аут. Славче подновява веднага. Вайло Иванов тук обаче. Той асистира на Златин Жеков, който прави преднината класическа 3-0 за отбора на Дубала. Солиден аванс вече за небесно-сините. 3-0. С попадение на Златин Жеков, което, ако не се лъжа, е първо за него през тази кампания. Е, по-скоро е второ. Личният сблъсък Златин Жеков се разписа в мрежата на Блаже срещу Сот Диеси. 3-0 за Дубала, но отново ви връщам към предходния сезон, уважаеми зрители. Припомням ви, при преднина от 4-0 за Дубала се стигна до намаляване 4-3, както и до едно. Буквално трепене, тук обаче нямаше гол. Пасен удар на Пламен Цветков, среща горната града и рикошира в близост до голинията. Не успя обаче топката да я пресече. Най-вероятно ще видим по-късно и повторение. Тук между време Пламен Жеков се опитва между двама да премине. Фаулиран от Пламен Цветков. Свободен удар в полза на Годзила. На Волф, разбира се, прощавайте. Годзила играе след малко срещу пекарни Чочо. А именно срещу Годзила Волф постигнах единствената си победа до момента. Има за този мач се и замислих в последните секунди. Тогава Волф отново изоставаха в резултата в един момент. Но успяха да стигнат до победата. Милен Маринов. Пламен Маринов. Търси отново. Слава се фамилник Милен Маринов. Тиково премина той покрай Димитров и Вайло Станчев. Тогава между двама към Богданов. Пресиран обаче беше. Стоянов много лошо обаче завършиха тази атака от Волов. И тъч в полза на Дубала. Изминаха вече 7 минути от тази втора част. Пламен Маринов тези в предни позиции свой съотборник. Това е Вайло Станчев, който успя да отнеме, но завърши по крайно разочароващ начин тази атака. Отва в полза на тима на Волов. Подема Жеков към Росен Иванов.
Блъсък с Маринов. Другия Маринов обаче чисти. Имаме гол. Пламен Жеков вкарва първото попадение. Взет има на ФК Вол в този матч. Виждате отново и на повторение. Изчистването на Пламен Маринов не успя обаче защитата да се намеси по най-добрия начин. И абсолютно сами необезпокояван Пламен Жеков връща своя тим в играта. 3-1. Предината отново е 2 гола в полза на Дубава. И тези спомени от миналия сезон, за които ви говорих. Тук Милен Маринов сега обаче стреля. Добро избиване от бранител пред вратаря Славчев. Богданов. Ще към Пламен Цветков. Цветков, който записа името си сред голмайсторите в тази среща. Кара той и второто попадение на вратата на Славчев. Направи след това обаче и доста пропуски. Умело отразени удари от Веселин Славчев. Полив на Димитров. Иванов може би беше фаулиран. Точно така, това е решението на съдията. Още на Пламен Цветков срещу Росен Иванов. Именно Добромир Димитров застава зад кълбото. Двама души стена, Златин Жеков и Пламен Цветков са там. Павел Станчев пък покрива в наказателното поле. Единствено състезател на Волов там. Сериозна възможност, много е вероятно да последва остро центриране в наказателното поле. Не се случи това. Топката беше върната по-скоро към Янакиев. Поточен изстрел обаче. И Волов подновяват. Губят обаче в центъра. Добромир Димитров. Какво ще направи острието? Загуби индивидуалния сблъсък с Пламен Цветков, все пак спечели топката. Върне назад към Славчев, неточно отиграване обаче на вратаря. Пламен Цветков ще побърза да изпълни тъча. На топката към Станчев. Красив изстрел на Ивайло Станчев и още по-красиво спасяване. На вратаря Веселин Славчев, нова намеса обаче сега за голкипъра. Росен Иванов сега дали ще стреля, друга намеса пък сега на вратаря отсреща. Положение след положение, а следващ гол може да промени много ситуацията на терена. Едно попадение за Дубова би решило всичко, докато един гол за Волов би върнал и тъгата на максимум в този матч. Милен Маринов сега тръгва напред. И Богданов. Отново Ивайло Станчев. Засилва се, той стреля опасно и греда отново. Ядосва се Ивайло Станчев, но контратака сега. Росен Иванов успя запази топката. Но не, напротив, решението е тъч. Излязва и тя сигнализира помощник съдията Краси Николов. И Пламен Цветков ще изпълни страничното подаване към срещния фланг, където е Маринов. Губи той срещу Войчев. Стоянов, прощавайте. Маринов отново срещу Стоянов. Стоянов се намесва отново решително. Той сега се хвърли на шпага срещу Станчев. Удар на Станчев и нова греда. Ивайло Станчев на целия абсолютно същата града, която получи и преди малко. Може би Станчев трябва да опита да стреля в отсрещния гъл. Може ли там градата да има по-добро мнение за него. Зотов. Върна към Цветков. Пламен Маринов. Изчистване на Маринов. Ивайло Станчев. Поздрави Маринов за това подаване, което обаче облиза една от лампите на тавана. Това по правилата се третира като изпълнение на странично подаване. Много добра меса Пламен Маринов тук. Изстрел от далечно разстояние на Янакиев. И топката е в тъч. Много Вол ще изпълняват. Забавиха се с това изпълнение тъмносините. Ще има връщане назад. Изстрел далеч на стоя. Много добра намеса отново на Маринов. Янакиев сега ще изпълнява. Към Димитров. Там е Пламен Жеков. Не се разбраха обаче Добромир Димитров и Росен Иванов. Двамата, които бяха на добра позиция, се сблъскаха за топката и така тъча е в полза на Дубава. Припомня ви 3-1 резултата. Захванаха се здраво през тази втора част. Измених си по едно попадение за два отбора. До момента с равен актив след първите два кръга на шампионата. Добромир Димитров, право в ръцете.
Пламен Маринов. Вратаря подава към Ивайло Станчев, който изведе по добър начин Жоро Зотов, който обаче постигна си ляв крак, веднага завина вътре и това спря скоростта му. Пламен Цветков, Зотов, Милен Маринов ще стреля, най-вероятно не спря си топката, засвети се малко Маринов, Жоро Зотов сега, остро подаване, насочено беше то за Цветков, който обаче не успя да разбере замисъл на своя съотборник и не засече подаването. Нова атака за Волов. Спори се там Димитров. Печели си тъч. Хвърли напред. И Богданов между време с опит, за да добра меса в отбрана. Така се и получи. Цветков сега. Емилен Маринов. Тъж в полза на Дубала. Влизане в заключителните 7 минути на този матч. Отново си спечелиха тъч. Милен Маринов стреля директно в тялото на Янакиев, който пък директно излезе. Него място се включи Стоянов. Пламен Цветков сега влиза навътре. Жоро Зотов. Лошо първо докосване за Зотов. И това попречи на довършването на атаката на Дубала. Богданов с добра намеса обаче в отбрана. Тръгва сега самостоятелна контратака. Влиза в центъра, намира Пламен Цветков. Забави се обаче скоростта на атаката на Дубова. Обрек това Милен Маринов е сега много слабо първо докосване. Много лошо докосване на Милен Маринов. Славчев сега се опита да подаде в предни позиции. Намиращия се сам Добромир Димитров не се получи. И нова атака за Дубова. Жоро Зотов. Мартин Богданов. Изстрел на Богданов. Право в тялото на Пламен Жеков. Стига се до Любов удар. Познат има на Дубал. Мартин Богданов излиза между време, но и Златин Жеков се появява в игра. Златин Жеков, който ще подпомогне атакуващите позиции на Дубала. Даване към Пламен Цветков, изстрел по диагонала. И намесена на отбраната от Славчев. Ще успе да разгонят контратака и Вайло Иванов. Стоянов. Росен Иванов. Към Стоянов. Стоян Стоянов подаде към Росен Иванов. Пламен Жеков е там сам. Дава отново към Росен Иванов. За малко да бъде намерен отново Пламен Жеков. Жоро Зотов пресече това подаване. Влиза в предни позиции сега самостоятелно с топката Милен Маринов. Но е загуби между трима. Пламен Жеков сега се сблъска с Пламен Цветков. Много лошо отиграване обаче на Жеков. Правилното беше в тази ситуация. Евентуално се опита да спечели странично хвърляне или ъгъл удар. Но и след това предпочете да се надиграва индивидуално с Цветков и загуби. Жоро Зотов отново. Защото само Ивайло Станчев на тъча. Ако се появи на място Милен Маринов. Станчев стеля сега отново покрай неговата любима дясна града. Контратака между време за Волов, която обаче приключила в зародиш и вратаря Пламен Маринов е с топката. Пламен Цветков. Маринов тук успя да премине. Димитров, който се опита да му отнеме. Стилян Стоянов сега гардира за своя вратар Веселин Славчев, който отново му връща топката. Стилян Стоянов напред. Добромир Димитров стреля. Обото излиза в тъч. Тъч, който ще бъде изпълнен моментално от Ивайло Станчев. Богданов, отново Златин Жеков. Много слабо докосване. Отново на Богданов. Двама души се сега сами и Волф. Волф се връща в мача. Попадение на Добромир Димитров, който най-сетне записа името си сред голмайсторите в тази среща. 3-2. Отново, уважаеми зрители, не случайно ви разказах за сблъсъка между тези два тима през миналия сезон. Волов знаят как да вкарат в последните минути срещу Дубала, след като в предишния сблъсък те бяха на коса му това да достигнат до равенството. Да и сега обаче това няма да се случи именно. Паска Мартин Богданов, сам срещу Славчев. Няма нарушение обаче. Сериозни претенции към Мишо Михайлов. Няма обаче никакъв сигнал за нарушение. Контратака сега. Стилян Стоянов. Росен Иванов не успя да спечели. Подаване към Жеков. И кой е втория? Не успя. Не успя Росен Иванов да достигне до топката. То
толкова малко остава до края матча. Малко, малко повече от 2 минути. Преси от страна на Волов. Росен Иванов там. Пресече този тъч. 2 минути остава до края на този матч. Страхотно дерби се получава тук. И както ви предупредих, Волов няма да се откажа толкова лесно. Ще изпълни Жоро Зотов отново тъча. Предни позиции. Брана месе в отбрана на Димитров. Стилян Стоянов сега. Извършваме нарушение срещу Ивайло Станчев. Мишо Михайлов реагира абсолютно на секундата. Има обаче картон от страна на Мишо Михайлов спрямо Мартин Богданов. А Пламен Цветков има сериозни претенции към съдията. Преди да изпълни свободния удар. Цветков засуети се малко и намери Стилян Стоянов. И Богданов обаче предвидливо на цели. Фаулто на Димитров. Хубаво спасяване тук на Славчев. Последни секунди. Удар! И доведаме се на Богданов в защита. Може би заключителна атака за отбора на Волва в този матч. Включва се целият тим на тъмносините в предни позиции. Да, не е намерил тялото на Пламен Цветков. Претенции за игра с ръка, контратака. Сюто саме Златин Жеков подава към Пламен Цветков. Греда! Гредата, която спира толкова пъти днес тима на Дубала. Нарушение на Пламен Цветков в гърб обаче спрямо Иванов. Следва Мишо Михайлов побърза да успокои страстите. Смяна, вижда, връща се Иван Янакиев на терена. Росен Иванов е сам. Поля дълга топка, Ивайло Станчев там е, взема във въздуха. И се получи контратакта за Дубала. Росен Иванов. Ще успее ли Димитров да хвърли в наказателното поле? Там е Иванов! Това е аут обаче! Това е аут, сериозен пропуск на Иванов, който можеше да донесе точката за тъмносините. Няма време. И последен следински сигнал от страна Мишо Михайлов за успеха на Дубала с 3-2 срещу тима на Волов в един матч, който поне в своето начало не предвещаваше подобен край. След столината принял 2-0 за Дубала на полувремето след ранни голове на Ивайло Станчев и Пламен Цветков. Златин Жеков направи 3-0 през втората част, но в заключителните минути Пламен Жеков и Добромир Димитров реализираха по едно попадение, много сериозни пропуски в последствие за Волов, които можеха да им донесат точката. Но така, втора загуба за Волов, втора поредна и втора поредна победа за Дубала. А след броени секунди се връщаме отново на терена, разбира се, с нашия репортер в лицето на Николай Сурдов, като ще вземе мнението на главните действащи лица от съперниците НФК Волов и НФК Дубала. Менеджера на МФК Дубала Ивайло Станчев е до мен. Господин Станчев, да кажете две думи. Хубав гол вкарахте, 2 греди оцелихте, много греди като цяло отбора. Хубава победа. Да, хубава победа се получи. Равностоен матч с оглед резултата. Мисля, че иначе тотално надиграхме отбора на Волов. Поздравявам ги, нали, играха на ръба на възможностите си. Но мал шанса на лиши от много повече голове и още рано да приключим с интригата в двубоя. Много греди, много положение. Вратаря им направи хубави спасявания. Като цяло сме доволни от поредната победа. Вашия вратар също направи страхотни спасявания. Поздравяваме го и Пачо. Спаси доста положения. Беше на ниво. Някой път положенията влизат. Днеска беше решил да не допуска толкова голове за наша радост. Следващия матч също ще бъде интересен. Играете с Макао. Да, поредно дерби се очертава в варненския мини футбол. Мисля, че се получи хубав двубой. Надяваме се отново да излезем победители. Много благодаря, успех. До мен е капитана на МФК Волов Добромир Димитров. Господин Димитров, две думи за матча. Успорен матч, до последно можехте равен или дори победа.
Да, доста интересен става матча. Победаха ни, допускаме едни и същи грешки повечето пъти. Почваме с по 2-3 гола почти всеки матч. Направихме матч интересен, можеше изравним, можеше и с повече да паднем. Удариха и доста градите, но мисля, че се представихме достойно. Можеше избутаме равен, как така. Вашия вратар направи страхотни спасявания. Да, направи много спасявания. Допусна и една елементарна грешка. Не можахме да изнесем топката за третия гол. Не му се сърдим. Това са нормални работи. Ако няма грешки, няма има и гол. Точно така. Следващия матч също е интересен. Играете с Сот. Две думи за този матч. Да, доста силен противник са. Както от предния път казах, гледаме матч за матч. Надявам се да се представим добре и винаги играем за победа. Много благодаря, успех. Всичко най-добро.